Идвам! Отдалече идвам! Дядо Коледа, да си кой отвънка тропа чука. Дядо Коледа е тука. Имам аз брада от сняг, червен кожух и червен кампак. С бутуши съм обут и навсякъде прочут. И Снежанка, хубавица, тя е снежната кралица. С писаната си жена летим по цялата земя. Мили деца, радвам се да ви видя, че сте здрави, весели и усмихнати. Здравейте и на вас, мили родители! Вие знаете ли дядо Коледа къде живее? Къде? Ама кажете ми вие, от коя страна идва? От Лапландия. От Лапландия? Браво! Снежанка, много знаят тия деца. Както знаете, в Лапландия има вечни снегове и е много студено. Затова дядо Коледа е с този дебел червен кожух, за да му е топло през дългите зимни нощи. В работилниците на дядо Коледа подаръци правят кой? Кои са помощниците на дядо Коледа? Джуджетата. Джуджетата. Те заедно с Снежанка правят най-хубавите подаръци на света. Вярвам, че вие сте написали писмо до мен, така ли е? Да. И в него пишете кой какви подаръци иска. Мислех да мина след 12 часа, когато сте заспали. Обаче като видях тази толкова красива елка украсена и се развесели той сърце и казвам на Снежанка: бързо, Снежанка, да слизаме и да раздадеме подаръците на децата. И по очите познавам, че Майя Иво не е бил много послушен тази година. Така ли е? Да. Много? Да. Обещаваш ли за до година да бъдеш по-послушен? Да. Дядо Коледа си води записки на таблета и през цялата година знае кое дете слуша повече и кое по-малко. Но понеже дядо Коледа обича всички деца, затова той носи подаръци за всички. Хайде сега, Снежанки, да поседнеме, че дядо Коледа е изморен от дългия път. видя ли, че ти се тази Така. Добре. И аз сега да видим, да почнем с най-големия подарък. Иво! Хайде! Щом ще слушка? Ето сега при дядо Коледа. Заповядай. Искате добре, да снимате. Той снима... Добре, хубаво. Ела сега. Опа! Искам сега най-хубавата усмивка. Заповядай. Кажи благодаря, Иве. Благодаря. Иве, усмивка. Усмивка. Ей, браво. Заповядай, да си жив и здрав. Леле, фани, мама. Айде още една усмивка. Много е тежък. Ела сега, ела. Айде още една усмивка да направим. Усмихни се. Супер. Айде. Каза ли благодаря? Да. И аз сега да видиме. Ей, старост на радост, късогледство с астигматизъм, дядо Коледа не вижда. Краси. И аз сега, Краси, ела при дядо Коледа. Заповядай. Кажи, къде си? Ходиш ли на детска градина? Да. Да. А в коя детска градина си? При коя госпожа? Госпожа Захова и госпожа Благоева. Госпожа Захова и госпожа Благоева. Специални поздрави да поздравиш госпожа Захова и госпожа Благоева от дядо Коледа. Обещаваш ли? Да. А кажи сега на дядо Коледа, какъв искаш да станеш като пораснеш? Космонавт. Космонавт? Пожелавам ти да бъдеш третия космонавт на България. Понеже преди тебе вече са имали двама космонавти. Да се качиш на всички планети и да прославиш името на България. Добре. Обещаваш ли?
Виж ли го малко дядо Коледа, бе? Той е добричък. Когато Телето чакаш е да малко дойде. страх. Хайде сега и усмивка, искам зъбки. Усмихни се, айде. Така. Браво. Леле, това след че изкочиш и се струва. И аз сега да видиме Още ли има? Иво. Още един Айде подарък. за най-послушните си Не, време. не. Това. Заповядай сега, Иво. Ела сега при дядо Коледа. Какво ще кажеш? Кажи благодаря. Благодаря. И аз благодаря. Ей, точно малко като голямо. Краси. И за теб още един. Много са били послушни през годината. Заповядай. Сега искам пак хубава усмивка. Искаш ли да поздравиш дядо Коледа и Снежанка с едно стихче или една песничка от детската градина, която сте учили? Искаш ли? Да. Хайде да чуем с най-силния глас. Тати, мога ли да го оставя? Да, остави ми. Давай. Тати, гледай. Отивай при дядо. Ела сега да поздравиш дядо Коледа и Снежанка. Айде, давай нещо, което знаеш. Да. Дядо Коледа не спал и джуджетата събрал. Работа на всички дал, както Бог желал. Дал да режат и лепят, да приготвят както щат. Купи играчки за деца, купи колелца. Супер. Браво! Да аплодираме, Краси. Браво. Страхотни. И аз, Снежанке, пак да видим дали още има подаръци. Пак за Краси. Ле. Много послушно дете, много. Ето, гледаш ли колко подаръци носи дядо Коледа за тебе? Заповядай. Айде сега, пак искам усмивка. Може да кажеш пък стихче. Този път. Кажи нещо друго. Знаеш? И сега се притесняваш и забрави. Тати, Айде. Айде тогава една хубава усмивка. Ай, тати, гледай какъв добър дядо Коледа и Снежанка. Хайде, Снежанке, бъркай това в чувала. Иво, айде пак за Иво, още един подарък. Айде сега, ела. Иве, ти може да кажеш Ти едно може, стихче? да. благодаря. А искаш ли да поздравиш дядо Коледа с една песничка или да кажеш едно стихче? Изпееш ли с червените бутушки? За зайчице до бяло. Добре. Давай, Може ли давай. дядо Коледа да пее с тебе? Да. Разрешаваш ли му? Добре. Айде, почвай с най-силния глас. Да. Лицето Зайчицето бяло, цял ден си играло, близка Близката горичка, съседна сърничка. Близката горичка, съседна сърничка. Вече се Стъмнило, слънцето то се скрило, зайчето разбрало, че е закъсняло. зайчето разбрало, че е закъсняло. Браво. Браво! Голям да пораснеш. Много хубави подаръци събрахте вие. Сега искаш да станеш полицай? Да. Пожелавам ти да станеш най-добрия полицай. Даже по-добър от Шерл Холмс. Елате сега да наредме подаръците пред нас с Снежанка и да дойде да направим една обща снимка с мама и тати, ако искате. Ай, само с мама. Тата. Айде с мама. Ела. Да видим. Наредете сега тук пред подаръците пред нас са. Оп. Иве, остави. Айде, са, ела е тук. Айде, гушнете. Дядо Коледа, защото е много добър. Я сега да те гушне тебе Снежанка, което си Снежанка, че дай ми изчезна. Така. Вземи сега ти Иво. Айде, Ела така сега ти си. то при мене. От дядо Коледа, пък аз няма да съм седнала. Само ще застана права. Искам сега най-хубавите усмивки на света. Готови? Браво. Супер. Супер. Айде, Айде, готово. готово. И от колко време чакахме да дойдете. Ама много са послушни децата.
За това до година, нали пак ще напишете писмо на дядо Коледа? Да. Обещавате ли? Краси, я дай да Ти ще слушаш ли повече? Тъйката с бомбони да се почерпят цялата, нали? Благодаря. Ми е сладко. Трогнати сме. Айде, аз сега ще изпратя дядо Коледа, че той го чака с много дълъг път. И други деца. Пожелавам ви здраве и късмет през новата година на цялото семейство. Усмивката никога да не слиза от лицата ви и в сърцата ви да няма място за тъга. Останете си със здраве. Благодариме и вие така. Благодариме. И до година да не ме забравите. Айде така. Пак да ми напишете писмо. Чао, чао. Айде, довиждане. Чао, чао. Чао, чао. Айде, ще